Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Завръщаме се в зал Владислав на комплекс Черноморе във Варна, откъдето ще ви предадем и второто полувреме на най-интересния двубой от доста време насам в мъжкото ни хандбално първенство между шампиона и носител на купата Локомотив Варна в червено и черно. Чухте първия съдийски сигнал срещу отбора бойкият им, би казал, на Пирин Гоце Делчев, който може и изненаващо за мнозина, но с оглед на това, което показа, води след първите 30 минути с 17 на 14 на домакините, които започват в състав на вратата Ивайло Костов, 30 Добрев, 24 Юсно, Костадин Иванов с номер 20, 55 в момента в атака е Бранимир Балчев и Теодор Димитров на лявото крило, който сега получава топката, но реши да не стреля и прекрасно изпълнение на Бранимир Балчев, който отбелязва седмия си гол, топ реализатор за Локомотив. Да видим сега отговора на Пирин, който е в зелено и черно. Много бързо Димитър Магдалинчев с номер 11 възстановява се тук, като трети гол за него. Останалите за Пирин латвияца Янис Кузе, който е като пивот. Опитният Мирослав Владков с номер 14. Другия гол майстор на Пирин Веселин Чакмаков с 6 попадения с номер 18. С номер 10 Георги Георгиев и с номер 3 Райчо Купръвленски. Това са тези, които започват за отбора на Пирин Гоце Делчев. Съди на тази среща са Светослав Йовчев и Звезделин Йончев от Велико Търново, делегат на Българска федерация хандбал, Виктор Найденов от Добрич. Сега трябва да бъде почистена настилката, за да не се стига до травми, и със сигурност ни очаква едно много интересно второ полувреме. На почивката си говорихме с нашия гост Никола Караспянов, който така бе любезен да отдели от времето си и да коментира за вас първото полувреме. Сега отлична възможност за Локомотив и отново тежкият пилот Костадин Иванов, втори гол за него, прави резултата 16 на 18. Само два гола е разликата, че от много време насам не се е случило отбор да гостува на шампиона и да води. Постепенна атака сега за отбора на Пирин. Владков, много опитен играч, почти всички са опитни в състава на Пирин. Наставникът им Николай Пиргов има възможност да разчита на дълбока резервна скамейка, има добра вариативност, също има и неговия колега Чавдар Чернев. Сега възможност за контратака Тансериус, но забави се малко, но въпреки това успя да обележи трети гол за него, 17 за Локомотив и разликата е вече само едно попадение. Интересно начало на тази втора част. Успяха да стопят пасива си до минимум железничарите, да видим ще издържи ли Пирин и ще прекъсне тази близо 3 годишна серия от 79 поредни победи на Локомотив. Нещо, което в друг спорт е немислимо. Варненци го правят. И поне към средата на първото полувреме имаше сериозни индикации да си мислим, че тази серия ще бъде нарушена. Сега обаче все още са на кантар нещата. 33-та минута. Пирин все още вори, но само с гол аванс. 18 на 17. Удар, добра намеса тук на вратаря на Локомотив. Предполагам, тези наши зрители в ефира на B1B Action TV от Гоце Делчев и региона със сигурност стискат палци за своите любимци, които наистина вървят добре шампионата, обаче слабо начало за тях и отново Тансериусно. Да видим, успя четвърти гол за него и първо равенство отбелязваме в тази 33-та минута. 18 на 18. Две груби грешки в отбора на Пирин доведоха до изравняване. Смяна в състава на Локомотив. Напуска Теодор Добрев с номер 3. Както чухте от Никола Карастоянов, завърнали се с дълго отсъствие Николай Николов. Така, доста зрители тук в зала Владислав на комплекс Черноморе във Варна. Почти е пълна залата. Тук е момента да ви кажа, че веднага след края на хамалната среща имате около час за отдих, тъй като в 16.30 отново в ефира на B1B Action TV ще можете да наблюдавате може би един от най-интересните
двобой в Националната лига по футзал между отборите на Черноморе и Черноморе Мания. Така че богат спортен уикенд за нашите зрители. Снощи за тези от вас, които са пропуснали първият двобой от шампионата по футзал. Много интересен двобой. Черноморе победи Варна Сити, шампиона, с 2-1. А пък вечерта 4-часово бойно шоу Исва Файнал Конфликт от Перник. Така че спортния уикенд за вас продължава, уважаеми зрители. Постепенно нападение сега за Пирин. Мирослав Владков най-вероятно той ще завърши сега. Добра защита обаче. Доста агресия вложиха тук и Николов и Балчев успяха да го спрат. Много силна централна част на Пирин. Сега отново грешка поредна за Пирин и ще успее ли тук Балчев? Много е бърз. Невероятно красиво изпълнение на Бранимир Балчев. Много технично фалцира топката покрай вратаря на гостите и Локомотив излиза напред в резултата в тази 35-та минута. Както винаги се оказа прав Никола Карастоянов, този, който влезе по-добре във второто полувреме, най-вероятно той ще спечели двобоя. До момента това е отбора на Локомотив. От началото на срещата те са обелязали 5 гола срещу само един на съперника, което няма как да не се отрази на резултата. Ето сега настроението се прехвърли в лагера на Локомотив, така бяха гости в първата среща. Три-две-едно. Нова грешка на Пирин. Ще успее ли Тансериусню? Отново. Трети пореден гол за него от началото на двубоя. 20-18. И тук като че ли това е, може би, решаващия момент в матча. Нямат отговор пиринци. Виждам, че е хванал картончето за тайм-аут. Техният наставник Николай Пиргов. Много добре. Отлично би казал първо полувреме за тях, но за съжаление, началото на втората част не им се получават нещата. А Локомотив е пък отбора, който максимално може да се възползва от тази ситуация. Мирослав Владков и отлично спасяване на Ивайло Костов. Както си говорихме през първото време с нашия гост, наистина трябва няколко добри спасявания, които да вдъхнат увереност. Тук силова атака бе от серия на Теодор Димитров. Последва и още един сблъсък. Да се надяваме, че няма нищо сериозно. Играч на Локомотив е на земята. Че това е Тансериусню. Да, ще се изправи. Има коректност и виждате как се поздравяват двата отбора. Извини му се сега Райчо Копримлянски, но сблъсъкът е бил с него. Номер 78, Петър Симеонов. Също разпределител и гард. Много опитни са играчите на Пирин. Сега след сигнал отиде да се извини на вратаря. Естествено голямо уважение между съперниците в днешния двобой, но много отдавна не бяхме наблюдавали толкова спорен двобой и то с участието на шампиона Локомотив, тъй като бяхме свикнали железничарите да печелят с 20 гола разлика своите двобои. И обезмисляха интригата още след първото полувреме. Миналата седмица, както и говорихме. Здрава битка там пред шестия метър. Отново продължава атаката. 9 метрово хвърляне за Пирин. Виждаме, че е вдигнат пасив вече. Трябва да стрелят. И в последния момент латвиеца Янис Кузе отбеляза втория си гол. Прави резултата 20-11. Не се предава Пирин.
Видим сега Локомотив ще продължи ли доброто начало на това второ полувреме. Добра намеса този път на стража на гостите. Велик Танев. Топката обаче ще остане притежание в ръцете на варненци. Сега се риски сигнал. Трябва да бъде почистена отново терена на 9-я метър. Наистина, надявам се, оставате доволни. Най-интересният хамбален двубой последната година-две, може би. Да ни казвам и по-голямо разстояние. Пирин наистина е отбора, който създава много неприятности за Локомотив. Постепенно нападение. Трансериус не добре е спрян сега от Симеонов. 5-1 играе защита Пирин. Добре, сега не бърза. Търсят най-удобния вариант. Чакмаков. Малко по-агресивно срещу Теодор Добрев. Тук много технично изпълнение на Светослав Добрев. И Чочо, както му викат най-близките, бележи 21-ви гол за шампионите срещу 19 за Пирин, Гоце и Делчев, които сега са в атака. Въпреки дългата скамейка, наставникът им Николай Пиргов не предприема много смени. Разчита на основно ядро от 7-8 състезатели, които изнасят до момента двубоя на гостите. Дали ще издържат физически обаче, това е важно. Сега много добра комбинация за тях. И не успя да се справи отново Юсню. Оставен сам, не покрит в половината на съперника. И бележи 6-я си гол. Разигра се Тансериус в началото на второто полувреме и той е в основата на обрата. 22-19. Претенции на Николай Пиргов към съдийската маса, по-скоро към делегата Виктор Найденов от Добрич. Може би за изминалата атака. Тайм-аут за Пирин. Време беше, може би, да реагира Николай Пиргов. 8-2 са головете през втората част. Наистина твърде малко. Не прилича на себе си Пирин. След едно отлично първо полувреме, второто. Не знам на какво се дължи, но падна им тонуса. Сега да видим опитния им наставник Николай Пиргов какви указания ще даде. Тъй като доста спадна ентусиазма и спортната злоба и хъс за гостуващия тим. Докато пък обратно върна се настроението в Локомотив, след като започнаха доста нервно. Бързо и ясно бе явно какво има да им каже наставника. На Гоце Делчев да видим сега край на това прекъсване. Виждам, че опитният Пенчо Рачев все още не се е появял в игра. 20 минути до края на тази среща. Локомотив води с 22-19 срещу Пирин. Много интересен, здрав, успорен сблъсък в мъжкото ни хамбално първенство. В още една среща се изиграва този кръг. Очаквано 8 победи като гост Национална спортна академия. 8 отбора, които се успорва третото място с Пирин. В момента и го бе изпреварил. Отлично изпълнение на Чакмаков. Запомни за себе си, 7-ми гол за него. 22-20. Ето го ефекта от прекъсването на Пирин. В друга предварителна игра на среща от този кръг, очаквано отбора на Добруджа победи Спартак Варна. Вице-шампионите от Добрич са на второ място във временното класиране. Локомотив с пълен актив от 10 точки, Добруджа е с 8, а до този кръг 8 вече също е с 8. Пирин беше с 6 и ако не вземат мерки, може и да се остане с толкова. Сега стабилизираме малко играта в защита. Гостите от Гоце Делчев. От тук обаче оставиха Теодор Добрев непокрит на дясното грило и
бележи 23 на 20. Цялото ръководство на Локомотив е точно пред официалната ложа пред мен. Кирчо Василев, тук президента на клуба. Сега Янис Кузе, латвиеца, доста така неориентирано решение. Бе фаулиран Бранимир Балчев, последва обаче сигнал преди да прати топката в мрежата. Поредно 9 метрово хвърляне. 23 на 20. Мисля, че отбора на Локомотив така вкара двобоя в свои релси. И сега ще продължи по същия начин най-вероятно. Тансериус Ню. Макар и със закъснение последва усмивки и смяг в половината на Пирин. Не са доволни от това сериско решение. Явно. Разбира се, че ще се опитам да ви направя съпричастен смението на двамата треньори. Чавдар Чернев и Николай Пиргов. Не знам дали ще коментират съдиите. Доста претенции към тях. Макар, че доколкото разбрах, това е една от най-добрите ни така, двойки. И Бранимир Балчев сега от 7 метър ще има възможност да отбележи 9-я си гол. Срещу него Танев. Прави го. Балчев с 9 и Тансериус Ню с 6 попадения. Това са голмайсторите. 24 на 20 за Локомотив. Бавно и методично варненци трупат аванс срещу коравия тим на Пирин, който, пак ви казвам, след едно страхотно първо полувреме, през второто неочакван спад в техните редици. И това се отразява и на таблото. Тази 43-та минута на двобоя. Самия факт, че Локомотив е обелязал 10 попадения за тези 13 минути, а Пирин само 3. Ново попадение на Владков. 5-ти гол, 24 на 21. Сега Теодор Димитров не успя. Мисля, че тази разлика 3 гола така, възможно е да се поддържа интригата до края. Димитър Грозев сега напуска, който влезе преди малко. В игра отново се завръща Тансериус Ню. Опитва се с смени да поддържа тонуса Чавдар Чернев. Много добро изпълнение на Теодор Димитров. Трети гол за него. 25 на 21. Отново спор между Николай Пиргов и Светослав Йовчев, един от двамата съдии. 3-2-1 за здравиха защита Локомотивци. Виждате ефекта. Много по-трудно. Макар и високо ръстови, хамбалистите на Пирин стигат до добри позиции за стрелба. Продължават се да стрелят от 9-10 метър, което не винаги е най-добрия вариант. Сега Миро Владков, човек на гърба. Към Чакмаков. Той сега стреля, но прекрасна намеса на Ивайло Костов, който направи няколко много добри спасявания. Ей! Добра намеса сега и на стража на Пиринци. Удар много мощен на Мирослав Владков. Сега възможност за контратака Тансериус Ню. Каква груба грешка. Много отнесен, като че ли от вихъра в случая Тансериус Ню. Малко по-концентриран трябва да бъде. За втори път го наблюдавам в такива ситуации. Чак пак толкова спокойствие. И то също отбор като Пирин.
за успокоение на домакините. Обаче и Пирин продължава да греши. То доста непредизвикани грешки. Персонална опека за Балчев. Да видим сега как това ще подейства на играта и кой ще се нагърби с завършващия удар. Отново Светослав Добрев, опита си е опит. Станислав Добрев, прощете. Не знам защо го прекръствам се на Светослав. Трети гол за Чочо и 26 на 21. Смяна на вратата. На Пирин появява се с номер 16 Димитър Ортомаров. Той започна в боя. 5 гола аванс за железничарите. Напуска Маринчев. В игра се връща Петър Симеонов за Пирин. Георги Георгиев сега опита да стреля. Продължителна атака на гостите. Тук в последния момент не се разбраха, като че ли Чакмаков и Миро Владков и поредна провалена атака за гостуващия тим. Там сериозно. Едва ли там е най-населено, там бе правилно. Отличен самостоятелен пробив сега на Бранимир Балчев, който бележи 10-я си гол. Със сигурност е играч на мача Балчев. ...27 на 21 в тази 48-ма минута. Нямат много време хамбалистите на Пирин, ако искат отново да се върнат в играта. Правят го сега с този гол на Райчо Копривленски, който напомня за себе си. 27 на 22. Малко повече от 11 минути до края на тази среща и по всичко личи, че най-вероятно Локомотив ще запише рекордна 80-та поредна победа. Да не избързвам се пак. Видяхме какво може Пирин в първото полувреме. За съжаление, не го виждаме същия във второто. Сега възможност да съкратят още малко пасива си гостите от Гоце Делчев. Много по-бързо вече се групират и се прибират в защита. Хамбалист и Локомотив. Явно това е било едно от основните изисквания на треньора Чавдар Чернев на почивката. Има необходимите корекции. По крилото сега и второ поредно попадение на Райчо Копривленски, който прави резултата 27-23. Тук Чавдар Чернев с персонални указания към Ивайло Костов. Няма нужда според мен толкова с емоции. Разлика и много и малко. Също като Пирин. Виждаме сега, че Иван вратари, помощник на Дар Чернев. Също на Ивайло Костов. Как трябва да засадя явно, тъй като поредни изпълнения на Райчо Копривленски. Така, поедосъка като малко сега, че не е малко стража на железничарите. Може би ще има и смяна. Край на това прекъсване. Да видим какво ще ни предложат тези последни десетина минути на най-интересният двобой от шестия кръг на републиканската ни хамбална група при мъжете между Локомотив Варна и Пирин Гоце Делчев, които играят при резултат 27-23. Единствено в ефира на живо в B1B Action TV.
Локомотив. Постепенно нападение. Не бързат. Отново Балчев е персонално покритие. Центъра на терена. По крилото. Добра намеса този път на вратаря Ортомаров. Дали пък няма да направят отново късен опит за обрат гостите. Тук мисля, че правилно решение на съдиите. И възможност за Пирин да съкрати пасива си до 3 гола. Ако успее да реализира тази своя атака. Много Георгиев към Чакмаков, който се позагуби малко в средата на второто по време. Сега да видим дали ще стреля. Доста внимателно се грижат за него. Сега обаче Миро Владков бе оставен непокрит. 6-ти гол за Владков и 27 на 24. Три поредни попадения за Пирин. И отново ето Пирин се връща в играта, уважаеми зрители. Това можем да кажем последните 3 минути. Сякаш ме чуха тук от моя коментаторски пулт. Гостите, радостен Николай Пирго, виждахме сега, че вдигна ръце. Владее топката и може да стигнат само до 2 гола разлика. Не видим, възможно ли е късния обрат. Локомотив след отличното начало, понамали малко оборотите. Виждате до къде се стигна. Сега обаче е прибързана стрелба на Георги Георгиев в много важен момент. Или може да се доближи плътно до шампиона, но прибързана стрелба. Отлично изпълнение отново Станислав Добрев. Четвърти негов гол. Много важен момент. 28 на 24. Да, затова бе спряна играта, тъй като част от мълчуганите, които са зад игралното поле, явно някои от топките е преминала и е влязла. И сега ще бъдат помолени да не пречат поне в тези последни 8 минути на двубоя. Атака за Пирин и добро изпълнение. 28 на 25. Голмайстора е Петър Симеонов. Не се предават гостите. Постепенна атака. Не бързат локомотивци. Дори да стигнат до успеха, това със сигурност ще бъде една от най-минималните и трудни техни победи последните години. Успява да се справи отново защитата на Пирин. Възможност тук. Отказа се да стреля дясното крило на гостите. Отлична игра в защита. Бе пристъпа на линията сега след удара на Георгиев. За него в късмет, тъй като бе блокиран. Седем минути точно до края на тази среща, която, надявам се, ви задоволява вашите изисквания за мъжки хандбал, колкото и да си говорим у нас нивото, че не е от най-високите, да не използвам по-груба дума, но поне на този етап тези два отбора дават всичко от себе си и показват, че може да има интересни мачове в родното ни първенство. Оспорване и то, когато домакин е шампиона, Локомотив 28 на 25, 7 минути преди края.
Първото по време отборът на Пирин водеше и дори с 5 попадения. Сега доста старателно се чисти настилката пред наказателното поле на Локомотив. Явно има опасност за подхлъзване, което със сигурност при тези твърди единоборства може да завърши с неприятен край за някои от играчите на двата отбора. Всичко е готово вече да продължим в тези финални и решителни минути. Само 3 гола и предината на Локомотив. Казвам само, тъй като ще се потретя за тези от вас, които по-късно са включили на нашия ефир. Локомотив обикновено печели срещи с 10, 15 и 20 попадения. В случая обаче опонента им от Гоце Делчев направи всичко по силите си да ги затрудни и го прави. Много продължи тази атака. Сега Владков. Топката му бе отбита. Възможност трима. Балчев сам срещу вратаря. 11-ти гол за Бранимир Балчев. Отличен матч за 55-я номер с стана Локомотив. 29-25. Тъкмо когато Пирин, помислихме, че се е доближил до своя съперник. Отново една непредизвикана грешка. Поредно 9 метрово хвърляне сега. Няма и агресията, която показваха хамбалистите на Пирин през първата част. Чакмаков се позагуби. Опитва се Владков да компенсира, но няма подкрепа от останалите. Сега добра намеса на вратаря, макар и доста далечна дистанция. Затрудни го максимално. Продължава атаката на гост. Много тежкият пилот. Костадин Иванов. Поредна добра намеса и сега обаче отлична намеса тук не излече. Да. Тан сериозно бележи седмия си гол. Опита се вратаря на гостите Димитър Ортомаров да пресече това подаване, но съвсем малко не му стигна и виждате, че разликата е отново 5 попадения. 30-25, 5 минути преди края. Много трудно вече бих казал, че Пирин може да стигне поне до равенството. Бяха близо отново до обрат. Отлично изпълнение сега на Георгиев. Четвърти гол за него, ако не се лъжа. 30-26. Отново оставен непокрит. Много силен матч за дясното крило на домакините. Четвърти гол за Теодобрев, 31-ви за Локомотив. След само отбелязани 13 гола, вече 18 имат железничарите през втората част. До само 9 са попаденията на Пирин. Както и да завърши този двобой, само адмирации за Пирин Гоце Делчев, че затрудниха максимално хегемона у нас през последните няколко години. Водеха пред цялото първо полувреме. Отлично изпълнение отново на Миро Владков. Седми гол за него. 31-27. Дойдоха амбицирани да прекъснат победната серия на Локомотив и бих казал, че бяха много близко да го сторят. Просто не издържаха през второто полувреме. Така че надявам се, ще се направят необходимите изводи. Но определено Пирин стават един от най-стабилните отбори в родната ни А-група. Юсню сега към Теодор Димитров. Добра намеса и на вратаря Ортомаров. Бързат гостите. По-малко от 3 минути до края.
рядко използват лявото си крило. Чакмаков сега много бързо, подвижна защита, силен удар на Чакмаков, но над вратата. И мисля, че тук вече може да честитим победата на варненци. Виждам и отчаяние, така бих казал, на тренерската скамейка на Пирин. Две минути до края. 4 гола пред нас за Локомотив. Трудна, но много сладка победа за шампионите. Която, ако не се лъжа, пак казвам, че ще бъде 80-та поредна у нас. Както и да го казвам, какъвто и спорт, много рядко се случва това. Последните 3 години. Сега отново неразбория в отбраната. Янис Кузе. Към него имаше претенции Димитър Ортомаров. Балчев ще има възможност да увеличи сега головата си сметка. Най-то попадение на Балчев. Прави разликата 5 гола, 32 на 27. Отново много стабилизира играта си през второто полувреме. Сега Теодор Димитров наруши правилата. Видим дали ще има 2 минути наказание. Точно така. И Локомотив ще завърши тази среща с човек по-малко. Просто може Пирин да направят разликата или загубата си малко по-почетна. Минута и 15 секунди до края на тази среща. 32 на 27. За Локомотив срещу Пирин Гоци Делчев. Близо 60 гола, така че би трябвало да сте останали доволни. Миро Владков, да видим сега. Да, въпреки на места на Мишо Пенев. Бележи 8-я си гол и изпревари Веселин Чакмаков. Чабдар Черен ще използва правото си на прекъсване. 32 на 28. Минута преди края на тази среща. Безспорно, Бранимир Балчев е героят, като започна малко колебливо, постепенно набра скорост и една трета, бих казал, попаданията на Локомотив са в неговата сметка. Добро второ полувреме и за Тансериус, но със сене попадение, въпреки че някои пъти подходи доста несериозно в важни ситуации. Силен матч за Теодор Добрев, 4 гола до момента. Толкова има и Станислав Добрев. Теодор Димитров е с 3, докато за Пирин 2 има Райчо Купревленски. Георги Георгиев е с 4, Димитър Магдалинчев с 3, Янис Кузе с 2, Симеонов с 1 и Чакмаков с 7. Който дръпна педала от гъста през втората част. Сигурно има причини. Край на прекъсването. Казахме, Локомотив със сигурност ще бъдат с човек по-малко до края на двобоя, след нарушението, което извърши Димитров. Много технично изпълнение сега и Балчев бележи 13-я си гол с тази атрактивна комбинация. Вече шоу и за публиката. 33 на 28. Не покрит сега, но въпреки това добра намеса на вратаря Костов. Още един хубав далечен пас. 20 секунди до края. Ще има ли възможност Пирин да обележи поне още един гол? Победителят е ясен. Имат на разположение 15 секунди. Гостите от Гоци Делчев. Хубав пас. Забави се.
Няма време, последни секунди. Тансериус Ню не успя. И така при резултат 33-28 завършва този двобой. Локомотив успя да победи състава на Пирин, Гоце Делчев. А сега ще се опитам да ви направя съпричастни към мненията на двамата треньори след края на този двобой. До мен е наставника на шампионите Чавдар Чернев. Господин Чернев, честита 80-та поредна победа. Този път обаче е много трудно. Благодаря ви. Аз казах и предния път, че тези поредни победи не ме интересуват, а е важно отбора да играе, да продължава да израства, да надгражда. Добре и за българския хандбал с такива мачове, равностойни, с хубави изпълнения, да покажем, че българския хандбал все още съществува. На какво дължи се пак колебанието през първата част? Само 13 гола за Локомотив, нещо много необичайно. В момента не мога да говоря. Все още съм така прекалено емоционален. Матча го има на запис, ще го гледаме, ще разискваме, да видим ситуациите. Да, наистина прекалено малко голове от наша страна. Отделно лесно допуснати такива в нашата врата. В момента пак казвам, не мога да отговоря. Ще гледаме, ще разискваме и се надявам за напред да чистиме грешките. Явно сте направили необходимите корекции, тъй като бяхте пълни господари през втората част. Ами ние знаехме на полувремето, като влязахме, първо си казахме, че те са доста опитен отбор, но са много възрастовата ми граница е доста по-висока от нашата. Знаехме, че лека по лека те ще свалят темпото, няма да успеят да издържат на нашото темпо, така и се получи. Хубавото и положителното беше, че първите минути на второто полувреме успяхме да възстановиме равенството в матча. Губихме 3 гола на полувремето, след това поехме инициативата и не я изпуснахме до края на матча. Благодаря още веднъж, честита победа. Това беше Чавдар Чернев, наставника на шампионите. Сега очаквам тук до мен и Николай Пиргов, наставника на Пирин. Виждам, че вече е до мен. Господин Пиргов, бих казал страхотно първо полувреме за Пирин и не толкова добро, но много здрав матч. Първо искам да си се победата на Локомотив Варна. Действително, това, което се стараеме, да работиме в подготовката, първото по време се получи. Видяхте, че... Не са непобедими. Да, не. Матч с матч не се среща, но получиха се нещата. Доволен съм много от първото по време. За жалост, второто по време, дали подценихме нещата. Някои непредизвикани грешки в началото. Да, точно това е, че тези непредизвикани грешки на също такъв отбор се наказват веднага и неминуемо резултата става обратен. Но въпреки всичко, благодаря на момчетата, показаха една достойна, хубава игра. Благодаря и на Локомотив, че стана един качествен матч. Дано има повече матчи такива в нашото първенство. Един от най-хубавите последните години, биха. Еми да, аз съм на същото мнение. Един от най-хубавите последните години. Така че това е пътя. Трябва много работа, има за какво да си говорим с момчетата, има какво да коригираме още. Може би името Локомотив Варна така ми влияе и негативно, но доволен съм от целия матч. Може ли да кажем, че се прибейте с гордо вдигнати глави в Гоце Делчев? Еми да, защо не? Вие видяхте и публиката, аз до сега толкова години идвам тук, публиката не е била толкова така активна, емоционална. Видяхте емоции по трибуните, това предразполага, тия емоции предразполагат добрия матч, добрите неща на полето. Благодарим на Николай Пиргов. Лек път пожелавам и успех на Пирин. Това беше всичко от зала Владислав. Локомотив победи Пирин с 33-28. Дербито на 6-я кръг на мъжкото ни хандбално първенство. След кратка пауза, уважаеми зрители, от 16:30 отново тук. Очаквайте ни с дербито и на футзала между Черноморе и Черноморемания.